на всички наградени и благодарим на всички участници в конкурса. А сега продължаваме с следващото изпълнение. То е на фолклорен танцов ансамбъл Русчуклийче при Великденски център за култура и изкуство. Художествен ръководител Нели Гарвалова. Ще видите Шопска плетеница, хореография Нели Гарвалова, музика Евтим Русков. Аплодисменти!
Това бяха фолклорен танцов ансамбъл Русчуклийче.